на другите. И затова тук аз смятам, че в българското общество и специално българската интелигенция е решена от едно конкретно познание, което е задължително във всички останали държави по света. И аз смятам, че ние сега имаме едно много добро оръжие. Това оръжие са всички тези европейски ценности, за които ние като членове на Европейския съюз няма какво да се страхуваме да ги прилагаме. И към Никола Стоянов аз смятам, че ние абсолютно спокойно можем да си приложим тези европейски ценности, които ние самите ги утвърждаваме, само че по отношение на други националности. Ето, например, сега ние помагаме за Хаити при земетресението, при наводнението в Пакистан. Ние направихме концерт тук за спасяването на един певец, нали, Гого от Тоника. Много добре, това показва солидарността на българина. Но липсата на позиция по отношение на една такава конкретна ситуация, какъвто е случая с Никола Стоянов, показва вече притъпените сетива на българското общество към нещо, което засяга лично него. Защото това опира до, така да се каже, до имунната система на нацията. Нацията със силната имунна система, тя много ясно не може да реагира на една такава ситуация. Но и малко, като че ли много малко неща се знаят, защото историята виждаме как се изучава, по какъв начин, какви са познанията на хората. Сега ще изгледаме един кратък кадър от филма на нашата журналистка Силвия Трендафилова за българите мохамедани в Южните Родопи в Гърция, след което ще продължим темата и за помашкия речник и за опитите пък после в западните покрайнини за шопски речник. Колеги, може ли от апаратната филма? На 27 ноември 1919 година министър-председателят Александър Стамболийски подписва в парижкото предградие Ньой несправедлив мирен договор, наложен на България от победителите в Първата световна война – Русия, Англия и Франция. По силата на Ньойския договор от България са откъснати западните покрайнини и предоставени на Сърбия, Южна Добруджа е дадена на Румъния, а Западна Тракия с населението й е отстъпена на Гърция, с което страната ни е отрязана от териториален излъз на Бяло море. Процесите на обезбългаряване от гръцка страна започват с промяна на селищните имена. Още през 1920 година за всички населени места в Западна Тракия са дадени нови гръцки названия. Така някогашното село Площен, Гюмурджинско, приело при помохамеданчването името Ададере, става в 1920 година Мегалиада. Село Низнец, Ксантийско, се превръща последователно в Шахин и Ехинос. В село Сливово, в Муставчево и Мики. Българското име на град Скече е заменено с гръцкото Ксанти. Село Мемково е прекръстено на Медуса. Село Сареле носи днес гръцкото название Кидарис. През 1919 година, според административно преброяване, проведено от българските власти, българите, християни и мухамедани в Западна Тракия са били 105 310 души. Въпреки жестоката историческа съдба, българите мухамедани, живеещи в днешна Северна Гърция, са успели да се самосъхранят и опазят своята родова памет. През 1996 година южната ни съседка издава първия речник на помашки език, който съдържа 6500 думи. Това е Елино Помакико лексико, гръцко-помашки речник. Странно защо, без помощта на никакъв речник, ние свободно разговаряхме с така наречения помашки етнос. Паралелно с речника се изготвя и граматика на помашки език, в която така наречените помашки изрази и думи от кирилица са написани на латиница. Ето и няколко примера. Другаде, всякъде, никъде. При срещите си през 1986 година с българите мухамедани от Северна Гърция, доцент Сашо Станев от София разказва, че е бил впечатлен от чистия, архаичен български език, на който говорят сънародниците ни там.
Когато стигнахме в Ксанти, спря ни един около 40 годишен светли коси човек, попита ни българи ли сте. Беше ясно и по колата, че сме българи. Той каза, аз пък съм помак. И започнах да го разпитвам за разни неща. Той ме предложи да отидем в близкото кафене на централния площад. Докато разговаряхме, аз много предпазливо му споменах, че има един писател от другата страна на вашата планина, който е писал за вашите хора книга "Дивите разкази", и този нашият много познат се извини и каза, почакайте малко, и след 10 минути се върна с "Дивите разкази" в ръка и каза, ние бяхме чули за тая книга, аз се търсих навсякъде в България и едва в Казанлък успях да я намеря. Присъстващ на масата каза истината, обръщайки се към мен и съпругата ми, че сме един народ, разделен от политика и граница. А един от тях ми заяви преди разделата, целия си живот само за България съм мислил и не е имал случай да срещна българин и поне вода да не му дава. Един народ, аз бързах да си запиша изречението, разделен от политика и град. Господин Николов, тук видяхме в този кратък кадър много неща, много информация научихме. И за това как се чувстват. Там българите, приличат ми на българите в горе. И те казват, че сме разделени, че ги свързват емоциите с Черно море и така нататък. Тук пък други емоции с Родопите, помашкия речник. Сега, аз мятам, че това е една политика, която в Гърция, която си има така приемственост и си има и своя история. Ако трябва да видим какъв е генезиса на проблема с българите, трябва да се върнем към Ньойския договор, защото в Ньойския договор член 46 казва, че Гърция е задължена да спазва правата на това население, което се различава от останалите по раса, език и вероизповедание. Да. Сега, обаче, гръцките политици тогава, оплашени точно от тази клауза, член 46, успяват чрез своите покровители, победителите там във войната, да наложат една конвенция на България за взаимно и доброволно изселване на населението. И тук вече почва една размяна на населението. Те преследват две цели с това. Един път да се обезбългари, да. И втори път да могат минимално, с малко финанси да покрият разходите на тези, които ще додат, а на България, ако може, нищо да не се плати. За случая сега с помаците, той е малко по-специфичен, защото те не влизат, мисля, не съм сигурен, не влизат точно в тези клаузи, защото те са по границата и както, например, един доклад от последните години на Държавния департамент за мюсюлманите в Гърция казва, че са 130, между тях има и помаци, за които има пояснение в доклада на Държавния департамент, че това са български говорещи мюсюлмани, които населяват границата между България и Гърция. Така че но те са подложени, защото Гърция признава само два езика. Гръцки и турски. И те са подложени, нашите помаци, децата на българските помаци, трябва да изучават турски език. И гръцки, който е задължителен. Едно списание има, което е орган на Института за изследване на точно така на мюсюлманските малцинства в Лондон. Преди няколко години публикува една статия помаците в Гърция, едно изчезващо балканско население. И там авторката Татяна Сейпъл говори, че децата на тези хора са принудени да изучават два чужди езика. Турски, който го употребяват някъде като втори, и гръцки, който не разбират. А майчиния си български език те изобщо не го учат. Изобщо не така че, ето